всичко. Ох, вече се радвам на утрешното меню, ма ми кажете днешното какво ще. Светла почва, вчера аз много говорих. Така ли? Тихо. Една салата с моркови, която е топла към студена, смисъл смесена е. И ще направим едни миди с още чимичури. И... Чимичури? Да. Чимичури. И един качамак с бекон и прас към мидите. Да. Много добре звучи това меню. Да. С какво започваме? Ами започваме, тук имаме мляко и сметана 50/50, което ще рече 250 мляко, 250 сметана, 100 грама масло и изчакваме да си го загреем за качамака. Да ни добре. Трипне, да си сложим качамака вътре. А междувременно ще почнем да режем кориандър и магданоз за соса. Точно така. Добре. Аз знаеш ли какво правя? Не знам дали е правилно. Кажи. От кулинарна гледна точка. Аз не чакам никога за качамака да дали ще го правя с мляко или вода да заври, защото след това ми става много на бучки. Аз го изсипвам и хубаво го разбъркам. Да, това е много с малко с повечко добавям колкото ми трябва, за да ми е без бучки и след това чакам да бъркайки да заври. Най-добре да е около 50-60 градуса течността, когато добавяш. Ма тя май... Да, ще дръпна ли тук, не знам. Добре, какво правим сега тук? Режеме магданоз и кориандър на сифон. Добре. В принцип може да ги блендирам, но ние сме избрали да бъдат нарязани. Защото ще... можеш да режеш на ситно без светле. Аз ще ти нарежа малко лимонова кора, искаш ли за соса? Искам да. Ти си нарязал вече, виждам. Не, това там нещо, тя си не, рязала друго. Не, това е друго. За салатата. За салатата ни трябват моркови. Гледай. Това е направо. Моля те, гледай, всеки път го правиш без да гледаш, умирам от ужас. Нали си гледал бързи яростни ония негър как кара без да гледа? Не искам, да, да виждам, обаче така. Имаме... Това за светлето ли? Да, това е за светлето. А това е? Това е за нашите миди. За мидите ни. Добре, светле, какво правим сега? Това е там. Това е там. Вече сме готови да сложим качамак. Да, ще добавим качамака. Качамака. Дай. А тук ти слагаме бекона за мидите. Миди с бекон? Миди с бекон, джинджифил. Как го измисли това? И лимон. Как? Джинджифил и лимон. Да. Добре. И лук ще сложим. Това много ясно да бъркам. Ми какво да правя, искам да. Та е скучна работа, която аз мога да свърша. Добре. Ако искаш двете ръце, с едната там, да бъркам с другата тук. Кажи чак толкова с не. Еми, дай ми... Ето след пак, ако решиш. Дай да видя. Еха! Абе, мултифункционална! То водене, то танцуване, пеене, бъркане! Мултикука! Я се пак си го бъркай ти, защото же ми... Ще ми замине качамака. Да, ще ми замине качамака. Това грис ли беше или брашно? Грис. Да, значи ще стане по-бързичко. Да. Аз обичам да се прави с брашно, между другото. Става с много по-фин. Обаче много по-дълго, разбира се. Да, ама да става много по-фин. Много по-приятен става. И но и тук ще стане, не дей така. Сега ще видим, да. Мисля, да. Светле? Да. Светле, много да се сгъстили, искаш или не? Още малко само. Добре. Защото ние ще оставим. И само бързо започваме и за салатата междувременно да подготвяме. Слагаме зехтин. Така. Лимонова кора. Аз тук слагаме много малко сол. От бекона на кора. Зехтин и лимонова кора? Чесън и джинджифил. Чесън и джинджифил, добре. Това мисля, че е готово, да. Ще го дръпна тук, за да не ни пречи. Благодаря ти. Така. Пък аз ще сложа от добавяме морковите. Казахме топло студена салата. Тук имаме лимонова кора, чесън, джинджифил и моркови в масълце. И накрая добавяме 50 мл лимон. Дай ни малко сол. Колко време ще стоят в... Веднага ги махаме. Идеята тук е само чесън, джинджифила и лимоновата кора. Да се разбъркат с морковите. Те да са затоплени. И морковите ще станат свежи и хрупкави. Идеално. После, много ми харесва. Ма вчера ми казах, че има сусам. Не видях никакъв сусам. Или си ме излъгала. Решихме да не слагаме сусам. Добре, няма момент. Просто защото нямаме, нали? Но иначе, ако искате, може да си добавите сусам. Помня всичко, не само ви казвам кога нещо ви е потекло и се изкривило ми. Внимайте, какво ми обещавате сега? Какво ми казва утре, че готвим? Аз нищо не съм, Дани ти казва. Почнаха да... Давайте ви ще завършим поне с малко кимио. Съгласна съм. Ще е интересно сигурно, да. Да. Ето тук са ни мидите. Бекон задушихме. Какво сложихме? Задушихме бекон, джинджифил и лимонова кора. Сега си доготвяме мидите, слагаме накрая пресния лук и след това ще си подредиме чинията. Няма да плетваме нищо. Само ще подреждаме днеска.
След това сега ще направи соса. Да. За... Имаме кориандър, магданоз, кориандър. Да, да, малко кимион, малко лют пипер. Ето. Соса за кое ще ни е това? Това не е за, за милите соса. Аха. И обилно количество зехтин трябва да сложим вътре. Къде? При мидите ли? Не, при, при подправките за сос. Аха. Това е, нали така, известен сос чимичури. Който... Така ли? Да. Това ли е соса чимичури с много зехтин? Магданоз, кориандър, да, лимонова кора, много зехтин. По принцип, той се прави с всякакви видове зелени билки. Откъде идва това чимичури? Какво е? Какъв е този сос? Много мисля, че е аржентински сос. Те го ползват много за меса. Аржентински. Аржентински? Ето сега ще добавим и малко ориган. Ти пък в Аржентина ориган. Къде го смисля? Просто си го правим нашо чимичури. Да, правим си го нашо. А в Аржентина го ползват този сос за, печ... за този сос за печени меса на скара. Стекове предимно телешки. И ти слагат отгоре. И отгоре слагат от този сос, да. Тя че аз заговорих, толкова ще ми... Ами да, и лука го забрави. Той трябва сигурно и той да се задуши малко. Няма, няма. Чакай аз да си видя... А, след ли да разбъркам ли тук това нещо? Да. Да. Добре. Ако много се е сгъстил, може да го върнем за малко на котони да му... Не. Добавим. Това ние качемака, в който добавихме малко масълце на финала. Да. Много хубав. Ни стана. А като... това... Аз съм забрала, правили сме сигурно, да когато трябва да, да се прави полента, да стане такава като купче запечена, как се прави малко по-твърд, само нарязва с вода. Се. Да, и се оставя в хладилника поне, ако, не, ако нямате шок, нали, в хладилника трябва да стане поне за 5 часа, е хубаво да стегне. Ама на, растила се на да, някак на да, нещо, на дъската да речем, да, с някаква дебелина, за да можем после да го режем. Точно на... Най-подходяща е тавичка с стреч фолио. Да, да. И после, когато да, може да се прави на купче, а може да се направи в формата на бутонели, се наричат тези дългите пръчици. Да, да, да. И само се пържи в 180 градуса за грята мърмина, без абсолютно нищо да се добавя. Като е охладено силно, няма да, да се разкашка. Да, да, да. Ако тръгнем да го правим сега, няма да стане. Да. Ай, яшки хубави миди имаме. Страхотни ни станаха мидите. Имаме ли малко лимон? Също ни е готов. Всички лимони употреб... Чимичуто също ни стана добро. Виж, всички лимони употребила. Еми, ти тук не си слагала лимон. Сложихме. Сложи ли? Да, спожията. Аз не мисля, че много зехтин. Лимон тук и един лимон тук. Аха. Не ти да стана лимон или тук? Виж как стана леко креме с сос. Аз мислех, че това зехтин, че ще... Корички. Добре. Идеално. Така, айде да видим сега какво сервираме. Добре, защо има още едни котлони? Защото нямаше да ни стигна така. Нямаше тук, аз не мога два котлона тук, два котлона тук, една фурна тук, една фурна там и сме донесли още два котлона. Да, защото трябва да има котлони винаги. Добре. Това е положение. Така. Е, виж как. Ей, бе, хубаво. Бе. Тя ми е стед, бе, сладката тя. Я да видя сега ти как ще се справиш. Дани, добре. Харесва ми. Ами ако ти харесва, така да не слагам нищо не, друго. Не, искам още нещо. Само така не знам, че ще направиш някакво арт нещо. Ще направим арт качамак. Да. Сега, мидичките. Миди с качамак. Виж как хубава комбинация. Мислихме да ги направим с картофено пюре. Обаче решихме, че качамак става по-бързо. Това решихме, да. Последния момент. Последния момент. Ма ни добре, че не си бяхме казали. Много ми харесва. Вчера. Много, много ми харесва решението ми за днес. Пак казваме, тая салата може вместо кимион с сусан и ще отива ще на... Ще добавим, ако искаш няколко бадемчета. Добави, щом няма ай, така, за разкош. Да. Ще ги намачкаш ли с ножа малко на нещо? На... А, да, направо ще ги резна. Оп. Добре. И сега? Те миди продължават да ни се готвят. Може би им стига или... А, стига им, да. Не знам. Виж толкова тон, защо работи? Защото... Е, защото до са... Там правихме сос, се, сигурно. Се, че прави свет. Но, да. Постоянно. Да, на коло. Дай да видим сега. И украсата. Браво, бе. Браво, бе. Ето така. За теб съм. Така. Това ни е... Махайте ножа, подреждайте ги отпред, двете да ги видим и всичко е прекрасно. Да, даже ще завъртим котлоните. Еми няма как сте котлони гадни, е така да, ще... Ето така. Красивите ни вода в котлоните тук. Еми, много нищо са добре.
Браво. Ще помолим продуцентите за по-хубави котлони. Да, ще ги помолим, да, и за Сусам. И за Сусам. Да. Утре сте обещали, да, петък е едно трапеза, разкошно меню, да, което ще препоръчаме и зрителите. Няма да е сложно. Не. Не. Ще могат да си го направят, да, в почивните дни. Добре? Ако сме ви подготвили нещо така лекичко за финал. Я пуснете една реклама, аз да разбера какво. Идваме и сега. Знам, че има какво. Знам. Чао! Просто да чуя нещо интересно и тук. Така. Така.